Тази година имаме малка промяна в концепцията по представянето на мартениците, защото всъщност всичките легенди, които разказваме на децата, все пак са легенди, а в действителност мартеницата е един от еротичните символи в фолклора, защото в традиционната символика на цветовете червеното е посветено на живота, на кръвта, на слънцето, това е изобщо цветът на съществуването, здравия човек е червен, а белият цвят е цвета на покоя, на статиката, на смъртта, на съня, на отвъдното, разбира се. И когато хората посрещат новата слънчева, мартенската слънчева година, те смятат, че могат да й помогнат с нейното случване, с нейното осъществяване, като извършват съответните обреди, обичаи, ритуали. И в този смисъл, смесването на червения и белия конец всъщност е вид заклинание за доброто и за сигурността на следващата година. А в плана на традиционната култура, в плана на митологията, всички знаем, че когато се смесват противоположностите, само тогава се ражда последващото плодородие, възпроизводството на човечеството. И всъщност усъкания червено-бял конец символизира сливането, единството на противоположностите, от които се ражда това, което очакваме за новата година, равновесието, баланса, възпроизводството. И в смисъла на това сливане, тези пискюли, които първоначално се правят или изобщо усукания конец, започват да се усъвършенства, като наподобяват човешки фигурки, мъж и жена, които се наричат пижо и пенда, с такива диалектни форми, които в българската фолклорна култура са форми, с които се назовават органите на възпроизводство, специфично женските органи на производство. И всъщност това изразява идеята за очакваното плодородие, за очакваното здраво възпроизводство на човечеството, за това да сме много балансирани през новата година, да се случват всички от тези неща, които искаме от сливането на противоположностите. По отношение на мъжко-женските двойки, още в митологията има множество двойки, божествени и двойки между герои, от които се очаква бъдещото продължение на човечеството. В християнски план Адам и Ева са първата двойка, която участва и в множество фолклорни разкази, които се преплитат и с митове и всъщност обясняват как се получава човечеството, как се получава света първоначално. Адам и Ева са направени един за друг и, разбира се, присъстват в иконографията като една устойчива двойка. Интересен е факта, който малко хора знаят, че в една от иконите, изобразяващи Благовещение, това е стенопис всъщност, Богородица се явява с мартеница, която виси зад нея. Всъщност тази мартеница е символа на вече случилото се сливане на духа, който е влязъл в Богородица, за да се роди Спасителя. Всъщност точно тази митологична представа, че мартеницата е най-сигурният знак за това, което ще се случи през годината, за нормалния ход, с който ще протече следващата година, този еротичен символ всъщност е най-голямото потвърждение на факта на Благовещение, то именно, че Мария вече носи Спасителя на света. Разбира се, в малко така фолклорния еротичен план, в фолклорна Южна Европа, ние разпознаваме двойката Иванчо и Марийка, която не случайно е наречена с тези много често срещани имена, с името, което носи Богородица. И всъщност тази двойка представя не само традиционната представа за мъжа и жената в най-различни проявления на фолклорната еротична мисъл, но и с това име се наричат множество растения, които имат халюциногенни свойства, т.е. използват се и за билки за лечение, но се използват и в качеството си на виагра, т.е. за усилване на мъжката потентност, която пък е гаранция за последващото раждане на хора.